може. Омръзнем ли те? Пак ли си пиян? Ставай да си вървим вече. Ти не виждаш ли, че не става? Чакай се обадя на лекарката. Ала, лекарки, елате спешно до бара. Какъв е проблема? Написа не може да стане. Пушиш ли го? С ръкия не става. Не. Лекарката не помогна. Се обадя на полицията. Ала, полиция, елате спешно до бара. Що ма гледаш, бе, ей? Шикова, ей! Седе кале хурдека камен гал дале хурдека. Каско жото хурду кас. Сако сян гал кала хурде. Полицията също Лento me banga, lento me. ния. Сиде то lento me. Кя че кя? Адален гал гили. Сиде то. Сиде то ба. Али. Какъв е проблем? Але хурде. Може да стане. Какъв е проблема се? И аз те проблем. Може да заедно с теб, бе. Този пак, какво са прави този? Силния също не помогна. Ай, кате хапели, кате сиде. Ала, баба и дядо, елате спешно до бара. Олима Криста. Е, баба, е баба. Ела пиво. Дана, главчак, давай. Ти наш сиди ксен. Направена магия. Аз пари няма за ръкия ти 50 рубли. Бабата и дядото също помогнаха. Ще бъде на ходжата. Ало, ходжа, елате спешно до бара. Не са трап. Ходжа давай. Какъв е проблема? Написа не може да стане. Амарал нуке мога. Поле, мама! Ай, бе! Може тази магия е много силна. Никой не ми помогна. Остана ми една надежда. Ще бъде на пастора. Ало, пастор, елате спешно до бара. Пастери давали си. Добър вечер, какъв е проблема? Написа не може да стане. Сега ще му се помоля. Нека в името на Исус всички грехове, всички магии да написат от него и този стон. Ето, виждате ли, приятели, когато вярвате на Бог, стават чудеса. Честта на Възкресение!